Тук той разглежда критично под лупата глобалистичната програма за ваксини на Бил Гейтс. Вакцинациите са за Бил Гейтс стратегическа форма на благотворителност, която подхранва бизнеса му, свързан с ваксини, включително амбицията на Microsoft да контролира глобален ID проект за вакцинация и му позволява да упражнява диктаторски контрол върху глобалната здравна политика. Обсебването на Гейтс към ваксините изглежда се ръководи от вярата му, че иска да спаси света с технологии. Гейтс обеща $450 милиона от общо 1,2 милиарда долара, необходими за ликвидиране на полиомиелита. По този начин Гейтс пое контрола над индийската национална техническа консултативна група по имунизация, която чрез препокриващи се програми за имунизация дава задължително до 50 дози полиомиелитна ваксина на всяко дете до 5 годишна възраст. Индийските лекари обвиняват компанията на Гейтс за избухналата епидемия. Ваксината срещу полиомиелит не е предизвикала полиомиелит, но за сметка на това между 2000 и 2017 година над 490 000 деца са се разболели от вяла парализа. През 2017 година индийското правителство отхвърли програмата за вакциниране на Гейтс и го призова да напусне Индия с неговата вакцинационна политика. В резултат на това, нивата на вялата парализа са спаднали много бързо. С неохота през 2017 година Световната здравна организация призна, че глобалният взрив от полиомиелит е дошъл главно от вакцинации. Най-озрешаващите епидемии в Конго, Филипините и Афганистан са свързани с ваксините. До 2018 година 70% от случаите на полиомиелит в световен мащаб се приписват на ваксините на Гейтс. През 2014 година фондация Гейтс финансира тестове на експериментални HPV ваксини, разработени от ГСК и Мерк и проведени върху 23 000 момичета в отдалечени индийски провинции. След това около 1200 от тях претърпяват сериозни странични ефекти, включително автоимунни и фертилитетни нарушения. 7 момичета са починали. Въз основа на разследвания на индийското правителството, изследователите, финансирани от Гейтс, са обвинени в дълбоки етични нарушения, като натиск върху слаби момичета от селата, тормоз над родители, фалшифициране на формуляри за съгласие и допълнителен отказ за предоставяне на медицинска помощ на разболелите се след вакцинирани момичета. Това дело актуално е пред Върховния съд на страната. През 2010 година фондацията Гейтс финансира експериментално тестване на ваксина срещу малария от ГСК, която при 151 африкански деца причинява сериозни странични ефекти, като парализа, припадъци и фебрилни конвулсии. 1048 от 5049 вакцинирани деца се разболяват. По време на кампанията Men Afrivac в Африка, на юг от Сахара, стартирана от Гейтс през 2002 година, служителите на Гейтс принудително вакцинират хиляди африкански деца срещу менингит. В резултат на това до 500 деца се разболяват от парализа. Тогава южноафриканските вестници се оплакаха: "Ние сме опитни зайчета за производителите на наркотици." Бившия висш икономист на Нелсън Мандела, професор Петрик Бонд, описва филантропските практики на Гейтс не само като неморални, но и като безпрепятствени и безскрупулни. През 2010 година Гейтс предостави $10 милиарда на Световната здравна организация, казвайки: "Трябва да направим това десетилетие на ваксините." Месец по-късно Гейтс заявява на конференцията TED Talk в Монтерей, Калифорния, че неговите ваксини биха могли да намалят популацията на населението. През 2014 година Католическата медицинска асоциация в Кения обвини Световната здравна организация, че милиони кенийски жени са били химически стерилизирани против волята им при фалшива кампания за вакциниране срещу тетаност. Независими лаборатории установяват, че във всяка тествана ваксина има стерилизираща формула.
След като първоначално отхвърли твърденията, Световната здравна организация в последствие призна, че повече от десетилетие е инвестирано в разработването на стерилизиращи ваксини. Подобни твърдения са дошли също и от Танзания, Никарагуа, Мексико и Филипините. Проучването Могесен през 2017 година бе установено, че настоящата ваксина срещу дифтеритен тетанус коклюш на Световната здравна организация убива повече африканци, отколкото самата болест, която първоначално са имали намерение да предотвратят. Вакцинираните момичета имат 10 пъти по-висока смъртност от невакцинираните деца. Световната здравна организация отказва да премахне смъртоносната ваксина, налагайки тази на милиони африкански деца всяка година. Глобалните представители на общественото здравеопазване по света обвиняват Гейтс, че е повлиял на програмата на Световната здравна организация, като я отдалечава от проекти, за които е доказано, че преборват инфекциозни заболявания, като чиста вода, хигиена, хранене и икономическо развитие. Фондацията Гейтс изразходва само около $650 милиона за тези области от бюджета си, в сравнение от $5 милиарда. Глобалните здравни служители твърдят, че Гейтс е злоупотребил със средствата на Световната здравна организация за личната си философия, че доброто здраве идва само от инжекцията. Гейтс използва своята форма на така наречена благотворителност, филантропия, не само за да контролира Световната здравна организация, УНИЦЕФ, Вакцинационния съюз, ГАВИ и фондацията ПАД. Той също така финансира частна фармацевтична компания, която произвежда ваксини. Освен това, той дарява $50 милиона на други 12 фармацевтични компании, за да ускори разработването на ваксина против коронавирус. В последните си медийни изяви Гейтс беше много уверен, че кризата на COVID-19 в момента му дава възможност да наложи своите диктаторски програми за вакцинация не само на американските деца, но и на цялото световно население.